Здравейте! Вие сте с подкаста на Дончо Иванов за геополитика, конспирология и народопсихология на българите. Днес продължаваме разказа за това как Русия приключи Волжска България, както преди това стори с Дунавска България. И да разкажем за хората, които са живели в Рус, народностите, в Казанското царство, в Волжска България, но след това са били принудени да живеят под името татари. Какъвто народ няма, но както наричат част от народите, останали в Тартария след разпускането на Златната орда. На 2 октомври 1552 година Иван Грозни превзема Казан, с което приключва разгрома на Българското царство. Макар жителите му да са наричани от русите татари, до 1917 година руските царе носят титлата цар български, цар казански. На географските карти международните пътешественици отбелязват Булгар, Булгари на местата, населени с казански българи, чуваши, башкири, марийци, удмурти. Към датата на Болшевишката революция този край на Руската империя бил с най-добре развита образователна система, най-висок жизнен стандарт, мащабна търговска и стопанска дейност, финанси. За да разберете какво унищожава царска Русия. Има един период, в който след Болшевишката революция българите опитват да създадат, да възстановят Казанското ханство и създават държавата Идел Урал. През юли 1917 година се състои в Казан Общоруски мюсюлмански конгрес на Поволжието, на Приоралието, на Западен Сибир, там където има българи, за национална и териториална автономия. На 9 януари 1918 година е обявен щат Идел Урал. Милли Меджлис, Народно събрание, щатска администрация, правителство Милли Идаре и тази автономна република, заедно с други такива, трябвало да създаде Съединени руски републики. Ако си спомните, идеята за федерация от руски републики обзема цяла Европа под идеята на американците и американските финансисти, целящи да прекратят монопола на аристокрацията в Европа и първенството на църквата при управление на нещата в държавата. И тук Съединени руски републици, като Съединени европейски щати, като Съединени американски щати. Състава на автономията включва Казанска, Уфаимска, Оренбургска губернии, Пермска, Симбирска, Самарска околия и Вятска губерния с население 8 милиона 400 хиляди души, от които казанските българи и башкири са 44%, руси 36%, чуваши 12%, марийци 5%. Резултатите от този конгрес
са потвърдени от Харби Шуро, втори мюсюлмански военен конгрес. Харби значи военен. В нашия град Варна Харби означава добре, окей. Харби е диалектна дума за района на Варна, пълен с гагаузии. Ето откъде може да произлиза тази варненска дума. А също така, а, една историческа личност на Волска България е дала името на един варненски квартал. Максуди се казва държавника от Волска България. В Варна Максуда се казва един от кварталите на морската ни столица. И така, чекистите на болшевиките превземат ръководството на тези организации. Мили Шоро, Харби Шоро и други убиват предишните ръководители, за да потушат националното самоопределение и лицемерно Ленин изпраща съболезнователна телеграма до привържениците на убития лидер Сардар Ваисов и разрешава лицемерно да се сложи полумесец на кулата на Сюнбике, последната българска царица преди окончателното превземане на Ворска България от Иван Грозни. Обявяване на татарска автономна република, не българска, татарска, има на 27 май 1920 година и дава пълен контрол на съветския ръководителен корпус над Волго-Уралието, с което се приключва историята на кратката източно-българска държава Идел Урал. Садри Максуди е подготвен за президент на Автономната република. Пак припомням, на Максуди е кръстен Варненския клан. Той човек завършил Сорбоната. Два пъти е избиран за депутат в Руската дума. Член е на ЦК на кадетската партия и близък на външния министр Милюков. Максуда е местност във Варна, където живее малцинствено население. След подписването на Версайската мирна конференция, Максуди става помощник на Кемал Ататюрк за конституционното устройство на Турската република. Последствие в Страсбург също подготвя юридическите основи на Европейския съюз. Другият ръководител на Татарската автономна република, Гаяс Икахи, издава книги. Например, История на Идел Орал и Идел Орал по турско иго. В последната се описва как, че след управлението на Борис Годунов пред смутните времена, края на 16-ти, началото на 17 век, Казан се отделя от Москва. Началото на 18 век Казан подкрепя Лъже Дмитрий и поляците, нахлули в Русия и превзели Москва. Земския събор 1613 година са поканени 7 казански аристократи, претенденти за царския трон и няколко принца от родовете на казанските ханове. Изборът е на Михаил Романов, скрепен с подписите на 7-те български първенци. Авторът описва границите на независимата държава Идел Орал, от Орал до Волга, от Астрахан до Северно море, от Сура до Иртиш. За етнонима на народа казански татари пише следното. Ворските българи загубили своята независимост от Златната орда и след нейното владичество се появяват с името казански татари. Още от първите дни на Казанското ханство русите наричат населението ханство на казанските татари, така както българите на Балканите били наричани Руммилет, римски народ, а не българи, по името на предишните им владетели от Римската империя. Съседните народи наричат волските българи Суас, т.е. чуваши, Вотязи, т.е. удмурти, Бигер, Бугар.
самите казанци никога не са се наричали татари. Така ги наричат русите след образуването на Казанското царство, освободено от монголите на Златната орда. Гаяс Исхаки емигрира в Полша. С полския президент Йозеф Пилсудски били заедно на заточение в Архангелска губерния. Издава списания с пари от полската хазна срещу русите, сътрудничи на полското разузнаване и създава волско-български комитети за борба с съветския режим в Берлин, Хелзинки, Прага, Кайро, Манчжурия, Япония, Китайски Туркестан, Турция, регистрирани като културно-просветна организация Туран. Завършва живота си в Турция. Той и 12 000 волски българи са участвали със собствени батальони във войските на Третия райх срещу СССР, заедно с поляците. Фашисти, бе, както българите ги наричат фашисти, за това, че са участвали с дивизиите на Третия райх на територията на Македония и Сърбия. Татарска автономна република от Ленин Сталин идва времето на оттепел, затопляне по времето на Хрущов, който отрича култа към Сталин. Между другото, направете един паралел. По същото време в България идва априлски пленум. Отказваме се от Вълко Червенков, култ на личността, и пристига Тодор Живков. Пролетния полах. Априлския полах. Да сте се замислили какво значи априлския пленум на БКП? И тези двамата хубавци, Хрущов и Тодор Живков, са първите перестройчици, а не Михаил Горбачов, защото с тях започва геополитическата игра конвергенция между Съединените американски щати и източния блок. Лека по лека семействата на ръководителите от източния блок са интегрирани в органи, които ще се занимават с устойчиво развитие на новия свят. Отстраните често дена война, има сближаване между ръководителите на двете противоборстващи сили и всички след тях също са перестройчици, като този, който опира пешкира, е Горбачов. Той е последният перестройчик, който раз, разпада Съветския съюз и разпада източния блок. Той е само черешката на тортата. И така идва от тепел затопляне в Русия, при която се извършва преброяване от съветската администрация вече и тя дели волжските българи на крещени, на габайци, татари, всякакви други, но не и българи. Българите изчезват, тъй като тази територия трябва да е управлявана умно и последователно от съветската администрация. Например, защото Казанската република лежи върху петролно море и там се добива яко петрол. Тюмен, Оренбург. В същата тази република Татарстан се оказва, че живее елита на руското и съветското общество. Лишени от името българи. Например, Бичурин, изтъкнат китаевед от чувашки происход. Световен. Член-кореспондент на Санкт-Петербургската академия на науките. По-нататъка. Великата руска поетеса от чувашки происход, т.е. българка. Марина Цветаева. Владимир Улянов. Чрез баща си Иля Николаевич Улянов
Голям просветител на чувашкия народ. Народен герой. Чувашкият поет-емигрант, просветител на чувашкия народ Гатади Айги. Професор Ерст Молдашев. Бела Ахмадулина, поетеса. София Губайдулина, композитор на най-популярните руски песни. Един от най-големите герои на Втората световна война, на Отечествената война на Русия е Александър Матросов, роден в Ворско-българското село Котакбаево, Уфа, Башкирия, с името Шакирзян Мухамедянов, сирак, живял в трудово-поправителна колония. В 1942 година е призван в армията, попада във военно училище в Оренбург, известен с подвига си, че закрил с тялото си амбразурата на картечно гнездо, което унищожавала неговата дивизия. София Губайдулина, композитор с награди на конкурси международни, на принца на Монако, на Япония, на Хайделберг, на Италия и на кого ли не. Родена в 1931 година в град Чистопол, Татарстан, има невероятни постижения в областта на класическата музика и още толкова в музиката на 25 руски филма. Нашето момиче е написало музиката на най-хубавите съветски филми. Тя обаче е приела православието. Освен нея от фамилия на ворски българи са музикантите Глинка, Римски-Корсаков, Рахманинов, световно известният балетист Рудолф Нореев, танцувал в всички европейски столици, но преследван в Русия, защото е бил хомосексуалист и пълнен от спин. И така, видяхте държавнотворния народ на Русия, волжските българи, втори по численост в Руската федерация, как са заличени и са пришити като руски интелектуалци, като руски държавници, като руски икономисти и финансисти, защото това по подобен начин е направено и с българите от Дунавска България, от Балканите, които са донесли на Русия християнството, азбуката, писмеността, езика. Сложни са отношенията между българите и Русия и Съветския съюз. Както казва мой любим Арестович, да бъдеш комшия на Русия може в три варианта. Първо, да си приятелска държава, да правиш всичко по свирката на Русия. Второ, да си неутрална държава, т.е. да не влизаш в заговор с противниците на Русия. И третия вариант, ако си неприятелска държава, да станеш част от народ и държава вътре в границите на Русия. Именно заради това, а не за нещо друго, българския народ и българската държава не повдигат въпроса за българския происход на татари, чуваши, башкири, за да не създадат конфликти в отношенията с Русия и Съветския съюз. Може би е добре за края на днешната рубрика да споменем и какво е мнението на българите за татарите, тъй като Европа и дори и Северна Македония, като искат да обидят българите, ги наричат татари. Българите смятат, че татарите, за които казахме, че са кипчаци, помагачи на господарите. Кипчаците са остатъка от Тартария, от
Златната орда, от държавата на Златната орда и народите на Златната орда. А българите казват за татарите, че за тях е присъщо лабилно поведение, продажническа политика, стремеж да се отърве кожата за сметка на другите, предателство на националните интереси. Татарите се оказват в редовете на московската армия в сраженията за Казан, а българите се сражават срещу тях и се изклани до последния защитник. Защо някои от българите се съгласяват с етнонима татари? За да не разделят нацията, която исторически се е пропукала от политиката и от насилията на русите. Татарите са специален термин, който се отнася за кипчаци и за степна аристокрация, която никога не се е занимавала с земеделие и други градивни неща. Знамето на Република Татарстан днес е зелено, бяло, червено. Гербът е крилат барс, което е емблемата на Биляр от X век. Завършваме за днес. Благодаря за вниманието и до нови срещи.